Господи, знаеш ли, че внуците ми ме превърнаха в истински разказвач на чудеса. Вчера 3 пъти ми поискаха да им разкажа за времето, когато кокошките ходеха на училище. Та такава приказка си измислих, че дори Петлето Петко стана отличник. Смееха се, пищяха, а аз забравих болките в коленете и тежестта на самотата. После, когато къщата притихна, седнах до прозореца и тихо ти благодарих, Боже, защото в тези малки очи виждам надеждата, че доброто няма да се загуби, че някой ще помни и ще разкаже нататък. Дай ми още сили, Господи, да разказвам и да събирам децата около себе си като топъл хляб. Всеки споделен спомен е като светулка в старото ми сърце, а колкото повече даваме от любовта си, толкова по-светъл става светът. Амин.